продължаваме напред. Как да се подготвим емоционално за студентския празник и как да превключим по-лесно след това отново на учебна вълна? Това ще разберем в следващите минути от психотерапевта Добринка Тотева-Горанова в рубриката ни Съвети от психолога. Традиционната ни петъчна рубрика. Добро утро, госпожо Горанова. Добро утро. Днес е 8 декември, денят, в който, така да кажем, студентите у нас захвърлят учебниците и се впускат в празничен маратон, свързан обаче най-често с прекаляването, малко с спиртните напитки, който често завършва и с редица проблеми. Как да се подготвят емоционално студентите, за да прекарат един хубав и незабравим празник без инциденти? Така, първо, емоционалната подготовка, тя тръгва далече преди 8 декември, още в момента, в който, нали, ние решаваме, че трябва да отидем някъде, да организираме цялото това тържество. И понеже, нали, аз съм преминала през това, това е една еуфория, която така те обхваща, може би седмица преди самия празник, за да можеш, нали, да влезеш и да изкараш нещо незабравимо. Какво да кажа? Как може емоционално човек да се подготви? Ами просто да се отпусне, да се наслади на празника, нищо повече. С идеята, че не винаги алкохола е този, който доставя настроението на празника. Ако ние не отидеме с нашето си вътрешно настроение за празник, няма как да очакваме нещо отстрани да провокира това настроение и да се опитваме по някакъв начин да го стимулираме. Обикновено това не играе лоша шега. За съжаление, студентския празник обаче е свързан не само с положителните емоции. Трябва да говорим и за последствията. От него дори МВР излиза със специални препоръки за безопасността на студентите през днешния ден. Защо са толкова многобройни инцидентите? Защото в един момент, като че ли човек добива усещането, днес е моя ден, днес е моя празник, всички граници падат, всички задръжки падат и аз мога да правя всичко, което през другото време така съм се ограничавала и съм си давал някакви забрани. Сега точно е момента да го направя на макс, всичко, на куп и съответно съвсем така стандартно и нормално е да се получат и инциденти. Ами да, и за съжаление все повече като че ли инцидентите по празниците точно така зачестяват. И не напразно е този призив и от МВР, защото хората се базират на опит. Не толкова. Не на статистиката, да. Която. Да, трябва ли да задължително да има алкохол, за да могат да се отпуснат студенти, да се изкарат един хубав празник? Няма нищо лошо в това да има алкохол. Нали, той алкохол така малко катализира, така да се каже, празника. Само, че не е задължително да изпадаме в някакво алкохолно опиянение, защото пък после нямаме и спомен от празника. Или ако спомен, ако имаме някакъв, той не е особено приятен. Едва ли всеки, нали, така иска да излезе с неприятни спомени от празника. Но пък какво по-весело от това, след една седмица след това или 10 дена след това, ние да коментираме какво точно и как се е случило на този празник и кой какво и как е направил. Съответно, това са емоции, които се пренасят, да, и в последствие. И дори така в годините, после при такива събирания, винаги си спомням какво точно и как сме изкарали на 8 декември. Съвсем скоро обаче след 8 декември започва и първата изпитна сесия. Как могат студентите по-плавно да превключат към учебния процес и да преодолеят тази промяна? Ами това, което бих казала като съвет, е просто да си дадат един ден почивка. Ама всяка почивка от всичко. И от купони, и от четене, за да може по някакъв начин мозъка да превключи на другата вълна, на сериозната вълна вече. Като това, което трябва да се направи по време на изпитна сесия, е задължително човек така да си дава по време на четене и почивка. Има хора, които казват, аз чета по 10 часа, по 12 часа, накрая ставам непродуктивен, ама трябва да чета и трябва да изуча материала. Не, това не е добрия вариант. Най-добрият вариант е някъде, ако имаме примерно между 25 и 35 минути четене, 5 минути почивка, след това отново такъв цикъл, отново почивка. По този начин мозъка успява да се зарежда. И така е много по-лесно да се научи един материал, отколкото да се чете до безкрай, като накрая вече даже не знаем дали сме там и дали присъстваме въобще в материала. Тоест почивката е ключът към, да, превключването. Ключа към превключването, точно така. Добре, разкажете ни вие сега в личен план, някой запомнящ се така 8 декември. Ами, на мен така всичките 8 декември, всичките празници са ми били долу-горе еднакви, с изключение на един, който си спомням, че празнувахме с, нали, сега ще прозвучи много така прозаично,
но ни празнувахме с пастет. Нали, бяхме се събрали там след... по наше време нямаше и толкова много дискотеки и ходихме на ресторант. Да, ама той ресторант в 12 затваря, па на кой младеж 12 му се приключва купона. Но там, да, така по квартири и така, и понеже нямаше нищо за ядене, домакина студентски години имаше три кутии пастет. Просто извади пастета, това ни беше мезето и продължихме нататъка. И въпреки всичко си изкарахме доста добре, без тези пишни така, ресторанти, без тези пишни дискотеки и така нататък. Въпросът е, че така човек има настроение за изкарване на празника. Все по-често и вие като психолог сигурно го знаете, студентите у нас избират психологията точно за тяхна специалност на обучение. Защо смятате, че е така? Да, тази специалност напоследък стана доста атрактивна, доста желана. Така доста хора наистина се насочват там. Съвсем нормално е това, защото като че ли хората започнаха да се замислят малко повече и над духовното, не само над материалното. В един момент обаче се получава нещо различно. Да речем, смятат, че като това е нещо толкова престижно, издигнато на някакъв пиедестал, това ще е нещото, с което ще мога да преживявам. И да, ама не е точно така. В смисъл, да, разбира се, работа за психолози има. Нужда от психолози има. Друг е въпроса, колко хората са свикнали и колко хората наистина търсят такъв вид помощ. Някак си младите хора напоследък забелязвам, че са по-отворени към това. Те търсят психологична помощ, те търсят контакти с нас. Докато хората на така от поколението над 45-50 са още в стария цикъл, мога да се оправя и сам. И така, тази професия е престижна и за нещо друго. На мен ми се е случвало, примерно, хората приемат това като нещо много малко така мистично, даже ако щете. И така, като ме гледаш, сега ти какво ще кажеш за мене, нали? Веднага въпроса. А ти, нали, си психолог, сигурно в момента вече си ми направил профила, анализ. Докато да, ме гледаш. Пък всъщност аз съм психолог, нали, на работа. Аз иначе съм си нормален човек, като всички останали. И не съм 24 часа на работа. Да, разбира се, има моменти, в които няма как да излезеш от работен режим и много неща се включват и забелязваш и така нататък. Това е нещо, което професионална деформация, всеки я има, но това някак се създава едно такова виждане у хората, че видиш ли ти можеш да ме разгадаеш така само с един поглед. Какво можем да кажем за реализацията? Ами, точно това казах, че всъщност под слънцето има място за всички. Въпросът е кой доколко е готов да работи със себе си, да се така усъвършенства, за да може да бъде полезен. А пък в момента, в който човек натрупа достатъчно знания, няма как той да не иска да започне да ги прилага и съответно клиентите да започнат да го търсят и да се завърти, така да се каже, колелото. И на финала на нашия разговор, разбира се, отправете едно пожелание към всички студенти на днешния празничен 8 декември. Какво да ви кажа? Веселете се! Веселете се, това е вашия ден днес и опитайте се утре, като настъпи 10 декември, като настъпи всъщност, да имате някакъв много приятен спомен от днешния 8 декември от празника. Благодарим ви, госпожо Горова, за това гостуване. Ще се видим следващия петък с вас. Желая ви хубав и усмихнат уикенд. Всичко добро.